това видео ще ви представим кои са симптомите, че в организма е настъпил дефицит на колаген, какви са основните ползи от ежедневния му прием и също така кои са най-богатите на този важен протеин продукти от нашата трапеза. Колагенът е основният протеин в съединителната тъкан и основен градивен елемент във всички органи и системи на човека. Колагенът е от съществено значение за поддържане на нашето добро здраве. След 20 годишна възраст бъче, процесът на неговото синтезиране започва да намалява. За компенсиране на тази естествена промяна във времето може да се използва допълнителен колаген външно чрез третиране на кожата и вътрешно чрез приемане на хидролизиран колаген. Сега ще видим кои са симптомите, с които тялото ни показва, че има дефицит на колаген. 1. Суха кожа и наличие на бръчки. Промените в количеството на колагена се забелязват първоначално по кожата. Кожата се променя, появява се неравен тен, става суха, с намалена плътност, бавно губи своя нежен, свеж и младежки вид. Появяват се и първите бръчки, които са признак за разрушаване на колагеновите нишки и спад в количеството на колаген и еластин. 2. Повишаване на теглото и целулит. Целулитът, освен външна промяна на кожата, е сигнал и за нарушени колагенови връзки. Наднорменото тегло се изразява в задържане на течности и увеличаване обема на мастните натрупвания. При повишен апетит, когато организмът чувства постоянен глад, колагенът отново може да помогне, като го снабдява с необходимите протеини, без да се увеличават нивата на инсулина. По този начин колагенът помага за здравословно отслабване по естествен път. 3. Разширени вени. При поява на разширени вени в различни части на тялото, това е ясен знак, че в организма липсва достатъчно колаген. За отличния тонус на стените на вените са отговорни гладката мускулатура, колагена и еластина. 4. Болки в ставите и костите. Опорно-двигателните проблеми не трябва да се приемат като задължителни при остаряването на организма. Напълно е възможно тяхното отдалечаване във времето. Симптомите на дефицит на колаген са чувство на скованост, поява на мускулни травми, признаци на остеопороза и артроза. Колагенът е оптималното решение за възстановяване на ставите, защото здравият опорно-двигателен апарат съдържа 90% колаген. Колагенова хранителна добавка в съчетание с магнези и калций може да е изключително ефективна при тези проблеми. Колагенът възстановява ставния хрущел и намалява болката при триене на ставите, забавя износването на ставните хрущели и улеснява движението. За добър ефект е необходимо да се вземат мерки още при първите признаци на дискомфорт. 5. Суха и изтощена коса. Колагенът може да е полезен и при този козметичен проблем. След като се започне прием на колаген, косата става отново красива, здрава, еластична и блестяща, косопадът спира, засилва се растежът на косама, а побеляването забавя своя темп. 6. Чупливи ногти. При липса на колаген ногтите започват да се чупят, появяват се бели петна по тях. Така те сигнализират за нарушаване на състоянието на съединителните тъкани в организма и липса на колаген. 7. Проблеми с зрението. При липса на колаген започват проблеми с очите и тяхната подвижност намалява. За добро зрение е необходимо достатъчно количество колаген, който допринася за здравето на роговицата, която изпълнява предпазна роля за окото. 8. Безсъние. Колагенът спомага и за подобряване качеството на съня, за бързото заспиване и справяне с тревожността, благодарение на аминокиселината глицин, която съдържа. 9. Липса на енергия и постоянна умора. Колагенът спомага за повишаване на енергията и по-голяма активност в ежедневието. Подпомага метаболизма, също и детоксикацията, което е още един начин да се пречисти организмът и да се възвърне или повиши енергията. Още доказани ползи от ежедневния прием на колаген са, че подобрява имунната система, детоксикацията на целия организъм, ускорява метаболизма и производството на енергия и допринася за правилното функциониране на храносмилателната система.
За да си набавите необходимото ви количество колаген, трябва да включите към менюто си храни, които стимулират неговото образуване в организма, или да приемате ежедневно хидролизиран колаген под формата на хранителна добавка. Благодарение на високото си количество колаген, най-подходящите протеини са телешко, пиле, свинско и риба. Червените плодове и зеленчуци като боровинки, ягоди, череши и червен пипер съдържат ликопен вещество, което освен че е чудесен антиоксидант, повишава значително образуването на колаген. Витамин С също е изключително важен за образуването на колаген. Съдържа се в плодове като портокали, лимони, киви, грейпфрут, манго и горски плодове. Тези плодове съдържат също много антиоксиданти и важни витамини. Още полезни съвети и рецепти за вашето здраве ще откриете в нашия канал. Ако това видео ви харесва, дайте му палец нагоре. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващото ни полезно видео.